същи стъпки, а малките пораснаха, мислят се за мутри ся. И какво кът носиш шапка на акап? Звънкам един телефон и се возиш в пикап. Скрратататата. Вие ми отнехте спорта, са аз ще ви отнема всичко мило. Като дете изпуснало хвърчило. Очаквайте нещо много по-добро от това, което е било. Запомнете ме добре, защото злото и доброто в мен са с едно и също лице. Как се чувствам бе? Много добре. Направо е префе. Искам всички на тоя трак, горе с дигнати ръце. Слушай сега, не можете да ме спасите от съдбата ми, но можете да ръкопляскате на таланта ми. С Богом на всички, които обичам, ама просто не искам с роза и вас да ви закичам. Много ви обичам и да, вече аз на глас го изричам. Добре, не, как да го обясна на малко дете? Може би шампиона в мен говори, обърни шибаните роли. Добър ден, актьори, как са вашите демони голи? Помните ли ме? Така сега. Слушай сега. Знаете ме като детето с рогата, ама квото и да си говорим, гафтър си остава над нещата. Хванах ли ся кеш парата, рататата, аз съм най-добрата. ФАСГ, хванали микрофона в ръката. Аз кратата, генг бенг, да. Добре дошли в 2005-та, когато модерно бе да свириш на тромпета в мезонета. Да, Мършо, твоята путка с мене е заета. Рисува ми у нас портрета върху скъсаната дреха. Аз не съм Криско и не държа БГ рапа на ключодържателя. Аз съм просто в душите ви на емателя. Стана много жега в рапърската гарсониера. Има е време вече и аз да почна да ги реда. Суха пастичка престиж, ядеш сега или гориш. Иш, миш, ти жумиш, ма само гледай да не прегориш. Капиш? Приятно ми е, казвам се Габриела. Ма ти ми викай Габи, защото нас имам купища награди. Сипи ми да ям кус.